Здравейте хора, аз съм Мистер Готиня. Това ми беше втория клип, но днес май не ми върви на клипове. Това ми е третия клип. Дали трето ми е щастливо число, защото спрях вече 2 клипа, но не спирам този. Какво си направил? Хура, направи се айрон на гранник. Аз направя мисля, че си направя. Ние качимахме айрон. И ни казваш, защо не си направихме айрон, бе? Много си гаден човек. Що ми бъга тази въдица, бе? Как се фука с тези модни ботушки? Да! Те са бени и са твои. Благодаря. Какво стана? Хората ми покажа какво имаме от спална. Ей, това си го събрахме. Ето, вижте колко много пайжни. И открихме едно нещо, хора. Че спална не е само от паяци. Че има и зомбита. Не, има и паяци. Имало е зомби. Защо си ми използвал едната стрела? Не, по-тупа е една стрела. Тупа. Къде ми е? Ей, мистер, или там каши. Аз абонист. Без да е него. Аз дадем. Не запалям мисълта. Много си. Ей, чиста да ми... Абе, тук има една лопата, ще запалим не. Не ми... Това е да ми. Стила, бе! Какво? Бой ли искаш? Айде направим предизвикателство. Майнкрафт предизвикателство. Предизвикателната да изиди едно око на палец. Не съм гладен. Пидър. Когато ми беше от нени ради диха. Айде лага, бе! Какво трябва да се съним, бе? Знам, че няма приключа. Искаш ли една снимчета? Не, аз щям... Ела снимка, бе! Не, махай се, бе. Хайде, къде? Ела една снимка за последния спирам клип. Плиз! Не, благодаря. Аз щям да... Таком. Чакайте, не се успя. Момент. Отивам там да видим дали има зомбита. Това клипа и ще излезе. Хора, ще се видим в пещера. Хора, така, пак сме заедно. Чух скелет. Убихме много зомбита. Айде, 4, аз ги убих. Така намерихме ендерман. Не, че го намерихме, той намери. Да, така се едно. И намерихме сумата му желязо. Ми убита това, Сумата му желязо. И... Сега се уча да го изкопам. Кое? Желязото. Айде, вари ми. Айде, ще дойде. Колко ти минути клипа? 4. Така, сега видим като го изкопаме. Колко айрон бос? Здравейте хора! Аз съм Мистер Готиня пак. Зомбитата се оказаха много, карахме са яката. Псувахме се после. Да, и какво да кажете за нас, че ние сме идиоти и сме прили гъвости. Това си е за ваша сметка, защото само с едно... Откъде имаше едната такова? Знаеш колко зомбита такива убихме? Картоф.
Да, се отидем да засеем в градината, вече имаме ново нещо. Виждате? Вижте сега, тук помните този чест, помните хубавия чест, да, нали имаше запалка. Вече запалката е в този чест, а да ни мита, гръмна всички замита и ние сме шампион. Значи, ако не бяхме ползвали тита, да, добре. сигурно 5-6 пъти са бяхме връщали от мината до тук. Вижте. От тебе има... 30! Много айрон. От тебе има ли... Не от тебе ми изобщо имаме ли нещо... Къде беше? Как се казваше ти, въглен? Въглен ще покажа. Не, много хляб. Донеси въглен някъде, от някъде трябва да запалим въглен. Въглен. Ако имаш дърво, често ползвай. Знаеш колко много имам. Ползвай там 4, 5, 10 ползвай. И хора, сега да ви кажем, да. Ние тръгнахме за един спаун на паяци. И какво да ви кажа? Си дойдохме само за... Си дойдохме с... Много неща от втория спаун. Всъщност имаме ли айрон от този? Да, от този спаун имаме 11. Само 11. Помниш ли, че всичко друго го изхъбихме за меч? Да, това беше от мене, мистер Готиния и Радиди. И чакайте само да направя тук още един двоен чест. Но ние имаме още 3 честа. Опс, какво направих? Да, това беше от мене. Мистер Готиния. Чао и... Абонирайте се и дайте горни пръщата. До утре със следващия клип, като се уширяваме къщата и се правим яката.